Говорим един и същи език, живеем в един и същ свят, но често се разминаваме. Не защото не искаме да се разберем, а защото мислим по различен начин. В този епизод ще разберем какви са основните разлики и прилики в мисленето при мъжете и жените, откъде идват тези различия – биология, психология, култура. Защо често не се разбираме, въпреки че се обичаме? И как можем да изградим хармония и истинско разбиране всеки ден? Биологията и мозъкът. Мъжкият и женския мозък. Изследвания показват, че мъжете и жените имат различна неврологична организация. При мъжете мозъчните връзки са по-силни от предната към задната част. Това улеснява фокусирането върху конкретна задача. При жените връзките между лявото и дясното полукълбо са по-интензивни. Това подпомага интеграцията между емоции и логика, между език и усещания. Това обяснява защо. Мъжете често са по-ориентирани към решения, анализ и логическа последователност. Жените по-лесно обработват много аспекти едновременно – емоции, детайли, нюанси. Хормоналните влияния. Тестостеронът при мъжете повишава склонността към действие, независимост и конкуренция. Естрогенът при жените засилва чувствителността към емоции, нюанси и социални сигнали. Но важно е да помним, тези биологични различия са тенденции, не съдба. Всеки човек е индивидуалност. Психологията на мисленето. Мъжкото мислене. Мъжете често обработват информация линеарно. Една мисъл води към друга логично. Разделят проблемите. Това е финансова тема. Това е емоционална. Ценят директност, яснота и ефективност. Когато жена каже «чувствам се зле», той веднага пита «какво да направи?». Но понякога жената просто иска да бъде чута, не коригирана. Женското мислене. Жените често обработват информация асоциативно. Една тема води към друга. Смесват емоционалното и рационалното. И това не е слабост, а сила. Имат нужда първо да споделят и бъдат разбрани, преди да мислят за решение. Когато мъжът мълчи, жената усеща тревога. Когато жената говори много, мъжът усеща объркване. А всъщност и двамата търсят сигурност, просто по различен път. Културни очаквания и роли. Обществото казва на мъжете: не показвай емоции, бъди силен, решавай, контролирай. Слабостта не е мъжка, а на жените бъди мила и търпелива. Твоята стойност е в грижата. Не бъди прекалено директна. Тези културни послания създават вътрешен конфликт, защото мъжът може да иска да бъде чувствителен, но не смее. Жената може да иска да бъде уверена и директна, но я възпитават да се съмнява. Затова често комуникацията между половете е не просто лична, а обременена от очаквания. Защо не се разбираме? Говорим различни езици на емоциите. Жената: искам да ми обърнеш внимание. Мъжът: но аз работя за нас. Това не е ли внимание? Различни приоритети в момента. Мъжът търси решение, жената свързване. Жената иска разговор, мъжът тишина, за да обработи стреса. Различни начини на справяне с стрес. Жените често търсят емоционална близост. Мъжете често търсят уединение. Неразбиране на контекста. Тя говори за чувствата си. Той мисли, че го обвинява. Той мълчи. Тя мисли, че я игнорира. Как да се разбираме по-добре? Практични съвети. Първо, говорете от първо лице. Вместо «ти никога не ме слушаш», кажи «аз се чувствам наранена, когато не ме изслушаш». Второ, давайте си емоционално време. 10 минути дневно без телефони, само слушане, без прекъсване, без съвети, само внимание. Трето, разбиране на различния ритъм. Жените често имат нужда да говорят, за да мислят. Мъжете да мислят мълчаливо, за да говорят. Дайте си пространство, уважавайте ритъма. След това изградете система за комуникация.
Седмичен разговор. Как се чувстваш тази седмица? Сигнална дума. Когато някой има нужда от пауза. Споделяне на очаквания. Какво ти е важно тази седмица? Малките жестове правят голямата разлика. Усмивка. Съобщение без причина. Чаша кафе, поднесена с внимание. Благодаря, казано искрено. Част 6. Истински истории от живота. Мария и Георги, 12 години заедно. Тя споделя всичко, той почти нищо. Започват да мислят, че са различни. Но когато правят тиха вечер, без да си говорят, само с музика, и двамата се чувстват свързани. Антон и Вики, млади, различни като темперамент. Тя обича емоции, той – логика. Откриват, че работи, когато той я пита: как искаш да те изслушам? С решение или само с внимание? Това ги спасява от много конфликти. Да се научим да чуваме, не само да слушаме. Разликите между мъжете и жените не са бариери. Те са покана към по-дълбоко разбиране. Когато осъзнаем, че не мислим по един и същ начин, но можем да се обичаме така, както сме, започва истинската връзка. В една хармонична двойка няма нужда всеки да стане като другия. Достатъчно е да кажем: искам да разбера какво се случва в твоя вътрешен свят. И съм тук, не за да променям, а за да те чуя. И тогава се случва чудото. Ако това видео ти е харесало, не забравяй да се абонираш за канала Тя и света, защото тук говорим открито, дълбоко и човешки за любовта, живота и свързването.